Здравейте отново! В днешното видео ще си говорим за креатива в инфлуенсър маркетинг кампанията. Няколко думи защо въобще трябва да отиваме в тази посока и да обсъждаме креатива. Важно е да знаем, че за да направим една наистина добра инфлуенсър маркетинг кампания, трябва да се фокусираме върху креативната част, това, което е интересно, това, което би ангажирало потребителя, защото често има разбирането, че за да се осъществи една кампания, трябва просто да намерим правилните инфлуенсъри, да им дадем информация за продукта и да видим какво те могат да създадат. Не, че няма да създадат нещо добро, но за да сме наистина ефективни, е добре да гледаме цялостната стратегия и да изграждаме вътре целият път на потребителя, това, което ще види като послание, това, което ще анализира, това, което ще го привлече и това, което ще му остане в съзнанието. За да може да направим добър креатив, е много важно да направим един добър анализ на бранда и на продукта и на услугата. И нека да не забравяме, че креативността в този сектор, в който се намираме, е изключително важна и всъщност, ако ние изначално имаме добра креативна идея за кампанията, то това може да отключи още повече креативност в инфлуенсърите, в тяхната интерпретация на кампанията и на оригиналната идея. Също така, това, което много пъти повтаряме в курса, нека да гледаме цялостната стратегия. Нека да мислим за пътя на потребителя. Това, което той ще види не само в инфлуенсър маркетинг кампанията, но и в другите маркетинг канали. Знаете, говорихме за останалите места, на които може да мине самата кампания, така че да може да направим и да я съчетаем заедно с нашата инфлуенсър маркетинг кампания. Това е креатива по линия на инфлуенсър маркетинг. Искаме да имаме нещо идейно, запомнящо се, нещо, което има по-голяма идея от чисто рекламно позициониране и това да бъде посланието, което остава в главата на потребителите и потенциално ги превръща в клиенти на бранда. Какви са основните стъпки, които трябва да предприемем, за да анализираме продукта и да стигнем до креативната идея? Трябва да разгледаме основните характеристики на продукта, таргет аудиторията, защото това са хората, на които искаме да говорим чрез креативното послание. Нещо, което наричам симпатични аспекти. Това са малките дребни детайли, за които може да се хванем в продукта. Key Selling Points, което вече би трябвало да е нещо идващо от самия клиент. И целите на основната стратегия. За цялостната стратегия си говорим в първото видео от практиката, така че може да се върнете и да изгледате него. За да илюстрираме работата по изграждането на креатива на кампания, използвам едни измислени витамини Здрав Ей, които са на мечета. И те ще бъдат примера през цялото видео, за да приложим всъщност тези стъпки за анализ и за изграждане на креативна идея, като това е само пример. Със сигурност всеки от вас, гледайки информацията, с която разполагаме, може да изгради съвсем друга идея за креатив и това му е хубавото на нашия сектор и въобще по този начин маркетинг, креативната индустрия, че всички може да бъдем креативни. Така че направила съм ви един много прост прочит и приветствам това вие да си направите собствен анализ и да предложите алтернативна креативна концепция. Така малко повече за нашите измислени витамини и здравей. Това са витамини за тонус и здраве, които подобряват енергията през целия ден, спомагат добрия сън, дават енергия за физически натоварвания, бистър ум и концентрация. Важни са всички думи, които са описани и трябва добре да се хванем за тях, за да може да продължим към следващите стъпки. Също така ни е важно да знаем таргет аудиторията на бранда и на продукта. Това са мъже и жени между 30 и 40 години, които са активни и заети хора, искат да се грижат за себе си и да бъдат здрави, но им е трудно предвид ограниченото време и многото ангажименти, които те имат. Така, останалите неща, които от по-предния слайд имахме, които трябва да изчистим като информация. Кои са симпатичните аспекти? Това вече идва по-скоро от нашия анализ на продукта, когато го имаме в ръцете си.
Готино има и опаковка, позитивен брандинг, приятелски бранд с грижа, за разлика от другите сухи и студени опаковки. Тук си правим и сравнение все пак с нещата, които се предлагат на пазара. Какви са Key Selling Points? Сладки са на вкус, мечета са, т.е. сладки са и на външен вид, имат готина опаковка, връщате към детството, тинейджърството, ефективни са и покриват много неща и са безвредни. Целите, които клиента ни е дал за стратегията, основната, са, че искат чрез инфлуенсър маркетинг кампанията да достигнат до нови последователи в Instagram и като цяло да имат нови потребители и клиенти на бранда. Как създаваме основната креатив идея? Взимаме си Key Selling Points, заедно с симпатичните аспекти, заедно с интересите на таргет аудиторията. Тук е важно също да помислим и за въпросното Client Journey, което да ни доведе до крайната цел, именно да ги превърнем тези хора в последователи и потребители и клиенти на бранда, разбира се, и е важно да направим и подбор на послания. Взимайки цялата тази информация, заедно с информацията от предните слайдове, използваме примера при витамините здравей на мечета. От цялата информация, която сме събрали, може да кажем, че тези витамини са за хора, които искат да се грижат за себе си, както са го правили като са били по-млади. Тук правим тази референция, че те са симпатични и напомнят за детството и тинейджърството. Когато са били по-млади, нашите таргет клиенти, това е било преди да имат деца и сериозни ангажименти, тези витамини ги връщат към това време. Посланията, които можем да си извадим от тази информация, са и ключовите думи: грижа, мен, нас, деца, детето в мен, готино, младост, здраве. Сигурна съм, че може и още думи да извадите. Това са примерни. Ако заложим в тази кампания, например, giveaway постове, това ще покаже, че имаме грижа и към потребителите, т.е. и към участниците, които консумират това рекламно съдържание. Ще създадем интерес и така може да привлечем нови последователи и потребители, както ни е основната цел на кампанията. Какви са основните елементи в креатива на инфлуенсър маркетинг кампанията? За да го имаме финализиран креатива, трябва да имаме послание, което е сърцето на кампанията. Това, което ще развихри въображението на инфлуенсърите и ще бъде запомнено от потребителите. Трябва да имаме хаштагове, трябва да имаме call to actions, CTAs. Това са действия, които очакваме потребителите да изпълнят. Например, да последват акаунта на бранда, да харесат, да се регистрират някъде. Трябва да имаме и Creative Brief за инфлуенсърите. Това е посока на визуалните материали. Да ги ориентираме какъв да е стила на снимките, усета, рекламното позициониране, въобще цялата информация, която имат нужда, за да си направят съдържанието. Сега, отново се връщаме към примера с витамините и отговаряме на всички тези основни въпроси и елементи. Посланието, което сме извадили на база цялата информация, която имаме и тази тема с грижата, която се върти около всичко, което дискутираме за мечетата, може да сложим едно условно послание: защото ме е грижа, и така покриваме грижа за другите, грижа за себе си. И може да си изберем хаштагове, които да са специално за кампанията, които да комбинират постовете на инфлуенсърите в тях. Защото ме е грижа, здравей, грижа за мен, грижа за теб, както и други, които може да добавим. Като call to actions, за да се въртим около темата за грижата, може да предизвикваме последователите да споделят как се грижат за себе си и за близките си. И също така да участват в giveaway, защото, както говорихме на по-предния слайд, giveaway показва и грижа от инфлуенсъра към последователите си, както и от бранда, който работи с инфлуенсъра към последователите. Така че добавяме giveaway, който съдържа, например, 3 почивки с 3 кошници, с подаръци. Вече по линия на giveaway, които може да включвате в кампанията и какво ще се подари, е въпрос на дискусия, разбира се, с клиента, какво той може да предостави, но винаги насърчаваме да имаме подаръци и цялостно включване на потребителите в кампанията. Изваждаме и посока на материалите в Creative Brief за инфлуенсърите на база инфото, което имаме за тези мечета. Може да кажем активни хора, натурални тонове, усмивки, показват как се грижат за себе си, позициониране на продукта да бъде няколко кадра в бекграунда и един централен, така че да нямаме пренасищане, но да имаме стабилно присъствие.
Така, с цялата тази информация бихме могли да създадем въпросния креатив, под който да се изнесе цялата кампания. Както казах и в началото, може да имате кампании, в които клиентът да дойде с собствен креатив и вие да трябва да го използвате. Може да няма никакъв креатив и да се наложи, както в този случай, да измислите цялостен нов. Но ако имате ситуация, в която клиента не се интересува толкова от креатив, ние ви насърчаваме все пак да мислите и поне да имате послание, посока и смисъл на цялостното партньорство. Нека не бъде просто рекламно позициониране или продуктово позициониране в снимки, защото няма да доведе до толкова добри успехи. Това не е в основата на нашия сектор и начина, по който провеждаме кампаниите. Сега в рамките на това видео ще разгледаме и примера, в който има вече съществуващ креатив за кампания. Върви си по-голяма кампания и извън инфлуенсър маркетинг в социалните мрежи и клиента идва и казва: искам да работя с инфлуенсъри, да направим рекламно съдържание заедно с тях в рамките на съществуващата кампания. В такъв случай начинът, по който ще подходим, е малко по-различен. Ще вземем вече готовото послание, да го анализираме, плюс таргет аудиторията на бранда и ще си направим извод за профил за подходящи инфлуенсъри за него. Вече имаме послание, така че все пак трябва да намерим подходящи хора, които да говорят за него и да се пишат в тази картинка. Добре е да направим все пак и адаптация на посланието спрямо аудиториите на тези инфлуенсъри, какво им говори на тях, какво ги ангажира. Не винаги може да е точното послание, което е в оригиналната кампания. Пак трябва да си изберем call to actions и хаштагове и отново трябва да направим посока на визуалните материали, която да предоставим на инфлуенсърите. Пак ще използваме примера с витамините здравей на мечета, но този път вече имаме готова информация. Реклама на витамини за подобряване на тонуса и здравето. Таргет жени и мъже между 30 и 40. Вече има билборди из целия град. На тези билборди има снимка на щастлива двойка и в близък план витамините с текст "Защото ме е грижа". Това е с което разполагаме като готов креатив. От това си правим анализ, че са ни подходящи инфлуенсъри на възраст 30-40, които са семейни, защото, както виждаме в билборда, семейството е извадено като пример и се грижат за себе си. Как може да адаптираме посланието? Даваме посока, че всеки инфлуенсър може да разкаже за ежедневието си и какви са стъпките, които предприема да се грижи за себе си. Да кажем, например, 3 стъпки на ден, едната от които ще бъде витамините. Все пак не искаме да имаме прекалено много наслагване и фокус върху и само витамините, така че нека да го комбинираме и с нещо още интересно, затова други стъпки да имаме също в поста, които ще бъдат полезни за последователите. В текстовете основен акцент ще бъде "защото ме е грижа", както за мен, така и за близките ми. Посланието, което върви с това, е, че искам да бъда здрава за тях и за себе си. И така правим и препратка към половинките, защото все пак виждаме, че клиента много държи на акцента върху семейството. Call to actions, които може да сложим. Отново giveaway с награди от бранда с цел нови последователи за техния Инстаграм, защото това е нов продукт. Използваме хаштага "защото ме е грижа". А за посока на материалите, все пак е добре да имаме синхрон между вече съществуващите материали, така че даваме насока на инфлуенсърите да бъде стилистиката на билбордовете, светли снимки, натурални тонове, активни хора, усмихнати, които дават примери за грижата за себе си и правят позициониране на продукта в снимките. По този начин, когато сме адаптирали основното послание на кампанията и визията на кампанията, може да имаме една еднородност и да се знае за самия потребител, когато види билбордовете, когато види съдържанието с инфлуенсърите. Знаете, говорихме по-рано наистина за това да се използват и другите маркетинг канали заедно с инфлуенсър маркетинга. Така че имаме една еднородност, имаме един синхрон и това може да доведе само до по-добри резултати в инфлуенсър маркетинга. Нека да не го гледаме като изолиран канал, който сам по себе си съществува. Ако можем да го закачим заедно с други активности на клиента, бихме направили само по-добри резултати.
Това е по тази тема. Надявам се да ви беше интересно и ще се видим в следващото видео.